Аз съм срещам баи с мене. Рошка! Рошки! Покажи се на камерата. Мисля, знаете. Знай мисия, да. И не забравяй да кажеш, кой човек е тук в тебе. Да, монстър го тя. Главната роля е Рошка, бе. Ти ще го кръстиш на разходка с Рошка. Не, ще кръсти Daily Vlog с нашата кралица Рошка. Даденото лице на България. Лицето на България беше страти, бе. Ракетка ми е с страстна брат. Верно е. Така, в момента тръгваме да ходим от тях. Рошки, ти да кажеш нещо? Галя ли бока? Да. Рошки, ти ако искаш да кажеш нещо. Здрасти, хора! Аз съм Рошка! Вие сте с моето предаване! Рошка кралицата! Хубави думи. Изречи си речта. Нищо, че не си отвори устата. Хора директор ще го обработва. Не знам. Искам тази втората да се шагат. Да. Чой са Гертър. Сега ще видя ли той? Кое? Не. Това никой не се вижда колко и да прави, аз се вижда. Камерка. Вижда, брат, ти прича на някаква камерка, вижда го. Тя, Рошка е герой. Да, Рошка е герой. Щеш да падне у реката и тя го дръпна. Не е реката, на улицата ще да падна. Да. Един камък и Рошка ме дръпна. Дръпна го. Страх да ни нагледа, бе. Може, защото ти малко се наклонил. То са и по принцип приятелски. Спокойно. Не е моя. Хора, ако видите тук зад камерата има доста така. Край блока. Не, честно хора, духове съществуват. Чакай тук като... Бат Георги ще режи жената! Между другото, скоро знаеш какво бяхме правили у нас? Цигаря. Това, знаеш какво бяхме правили в нас, хора? Той се правиш на жена, и аз такова се карах, умре малкучко, някакъв гост, през крещяхме и той викаше, не ти, някакво таки с работи, после крещеше като нормален си едно го коля. Да. Рошка, какво прави, бе? Нашата главна роля. Сега ще прекачай. Ще кай хората. Не ма снимай, майка ти мръсна! Рошка е готова. Рошки, ти здрасти, обаче не каза, май. Това тук да кажеш здрасти. Кажи здрасти. Здрасти. Така. Знаеш, какво мисля да направим? Когато вика тя пикае, го обработваме. Ти ще го изрежеш. Добре. Оставаш ли, нали? Да, бе. Конечно. Добре, бе. Значи, когато е било тъмно, когато се заспявам, когато е тъмно в твоята стая, нали? За да се лампите и тивито. И си пуснал тивито. Такова. Чува ли лице и майката само да влезе и така да те надникне, да ти се струва за кървата мери. Виде, да, случи ми се. Чувам се. Чакай да сложим обектива. Човек, Рошка, какво прави, бе? Тя седи... Рошки, ще снимам. Никой не прави. Не ма снимай, майка ти мръсна! Брат! Какво правиш, бе? Не остави кучето да се изсере! Виж, заседна е на опасно! Не ма снимай, идиот! Виж го с толкова с този Daily Vlog, защото не искам сега да излагам и Рошка. Надявам се това видео да ви хареса. На опашката отиди! Чао, че няма да излагаме повече Рошка.